Тази събота с бразди сме в подножието на Балкана. В търсене на поредните стада каракачански овце и биволи българска мура. Ще отидем и по-далеч в Стара Европа, за да разберем как една фамилна ферма събира като във фокус труда на няколко поколения. Ще има и чаша български ароматен чай. Бразди, земеделският Evergreen. Това зад нас е Хемус. Планината, която е гръбнакът на България през вековете. Да, и ние сме в момента полите на южния склон на Балкана. Но сега е момента да кажем защо сме точно тук. В село Васил Левски. Ние сме на гости на наши приятели каракачани, които гледат животни, ама много животни и правят... Спокойно, продукцията ще опиташ после. А сега е ред да кажем, че следващия репортаж е част от проекта на БНТ Европа пътя напред. Колю, посреща ни симфонията на твоите каракачанки в това прекрасно място. Това е нашия поминък. Ние сме потомствени каракачани. И по принцип нашия път от тук е тръгнал, от Кошарите и от Оборите. Това не е много голямо стадо, нали? Е, колко е? Това е са 500 животни тук. Е, добре, да не е малко 500. Като върнем историята назад, това е било 3500, не било нашата фамилия, са гледали 3500 овци и около 150 коне. Носталгия на гони към стадото, откъде сме тръгнали, откъде са тръгнали, какво са правили в предходните години, какви снегове е имало, метър съм слушал от майка ми, от баща ми, метър и половина, вълци, с голи ръце да събрана тук в природата. Но е било весело, пък да ви кажа. Били са здрави, били са весели хората, не са имали дертови. Почти 1000 животни. Демоцентър за млечни и месни продукти. Къси вериги на продажба. Успешни проекти, между които и такива, по програмата за развитие на селските райони. За всичко това, с днешна дата, стои подписът на всеки един от членовете на семейство Кулови. Вкусно ли е сиренето от тях? Най-доброто мога да кажа. Млеката, месата от тези породи са най-доброто. Говорим като вкусоти, след това говорим като качество, говорим като здраве. Обаче ако говорим като количество? Нямаме количество. Мога да кажа, че 1000% е било, не 100%. Въпреки, че не е сертифицирано? Да, не съм сертифицирал заради бумащината, която трябва да тече за биопроизводители, контроли и така нататък. Ще ги издържим всички контроли, обаче много пред... Тоест, излишна загуба на време? Точно така. Аз имах късмета и риска да участвам по една програма. Реализирахме фактически един българо-швейцарски проект и направихме един демонстрационен център по нареда 26. Аз се страхувах да ги започна тия действия. Това е истината. Но съм сигурен, че сега не съжаляваш. Не, не съжалявам. Мога да го препоръчам и на други колеги, ако имат смелостта, нервите. Има си нерви, няма какво да крием. Това е пътя за директните продажби. От тук продукта замина в демоцентъра. Където ще отидем след малко? Където ще отидем. Там се прави кисело мляко, сирени, кашкавали, всички млечни продукти от нашите животни. Агора, какво наблюдаваме в момента? Сега се реже крава сирене. След като се нарежи сиренето, то се слага в силна салмура за 24 часа. А това е там, този съд? Да, в този съд, с по-силна салмура, концентрирана. След това се слага в по-слаба салмура, където зре 45 дни в топла камера. След тези 45 дни сиренето е готово за продажба, или се вакуумира, или в кофи си го продаваме с саламурата.
В демоцентъра има магазинска част, малка е, нали? От място да си закупи, който желая, може да се закупи от място. Тоест без посредник, директно? Без посредник, директни продажби говорим, да. Може да види как се кваси кисело мляко, може да види как се прави кашкавал. Вижда се всяко едно действие на майстора, който е вътре. Трудно е, обаче не е невъзможно, случват се нещата. Истината и пътят е това. От тук да отиде до крайния потребител, без посредник. Яне, каракачани, биволи. Не е ли малко противоречие? Еми, това е част от развитието. В един бизнес трябва да вървим нагоре. И биволите ни станаха една любима част. Много приятни животни, нали? Да, много умни животни, лесни са загледани. Баща ти нещо не е доволен около задумяването ти. Има ли такова нещо? Има той, не е само той. Майка ми и тя ми дава зора, ама... Как беше до края на годината? До края на годината, ама... Ама преди колко години? То сега пандемия хвана и малко се отложиха нещата. Така, това в кръга на шегата. Ти отговаряш всъщност за кравите. Да, аз съм повечето по месодалните породи. Кафявите и сивите ги отглеждам. Те са ми по-така като хоби, по-диви животни. Аз и ти обичам. Пасват на характера. Точно така, малко на мен ми напомнят. Гледам ги в Балкана, лятото. Колко време изкарва там? 3 месеца. 4. От 3 до 4 месеца. От кога се занимаваш с животни? Ми от когато се помна, да ти кажа честно. Аз съм израснал с това. Тежка е работа, нямаме почивни дни, ваканции, събота, неделя. И по 24 часа сме били в делонощието. Просто се свиква. В Пловдив имаме магазин също, където само наши продукти продаваме. И пред Министерството на земеделието и храните в София също направиха пазар. Всяка сряда сме там. Сега и петък говориха, че ще правят. Сряда и петък. Завеждаш този сектор, освен месодайните, нали? Да. Аз съм главният на пазарът. А няма да е зле да се видим някоя сряда там? Няма ти никакъв проблем. Заповядайте, когато решите. На пазара гарантирам, че е много голям контрол. Наблюдават много, вардат тия неща, за което се радвам много, нали? Не може някой джамбазин да отиде там, да си препродаде, да прекупи ефтино нещо. Продукти да го даде, много се наблюдават тия неща, гарантиран пазар е това. Колео, няколко думи за COVID-кризата. Да. Това помогна ли ти да преодолееш този стрес? Директните продажби? Шамари не съм изял от пандемията, нали, загуби и такова. Напротив, аз продадах повече продукти. Даже когато за първи път... В сравнение с миналата година, така ли? Да, точно така. Когато за първи път чухме думата пандемия, напротив, тези клиенти дойдоха, се запасиха, както знаете, то в цяла България всеки се запасява, защото дойде нещо ново. И не сме видяли зор от коронавируса, не сме видяли никакъв зор, напротив. Имаме по-големи продажби, така хората разбраха, че трябва да си купи по-качествен продукт, здраве да си купи, с храната. И после да търсим лекарства и така нататък. Човек може да се стъписа от това богатство тук. Какво опитах току-що? Това е сирене биолоско. На 100% не е било, но е... Натурално. Натурално. Липсва му сертификати само. 1000% било е. Но това е пастърма телешка от... Младо животно. Малко дебелшка си е рязнал. Ами така ги режем и по-дебели, да. Има в много за той. Това е халуми. То е от... води се жълто сирене, като така родината му е кипър. Откъде ти дошла идеята да го направиш? Ами започнахме да правим кашкавала и решихме, че можем да експериментираме, можем да си позволим и... Добър експеримент. И вкусен. Коли, това е телешки суджук, говежди суджук, 100% месо, без никакви добавки. Това? Това е говежда с дарма, от нашите говеда също.
Само месо е. Защо непрекъснато казваш 100% месо? Защо? Защото по веригите натъпкаха тези суджуци и тези с най-различни добавки, дето може би и ние не ги знаем. Зато и натъртвам се и казвам, че е натурално, че е истинско. И сега малко излизаме извън темата. Ти каракачанин ли си или българин? Кръвта ми е каракачанска. Чист каракачанин съм. В фамилията назад не е имал премешаница с други общности. Обаче съм си българин. В България съм роден и смятам и тук да умирам. Чист българин съм си. Ти си снимал доста в Западна Европа, нали? Да. Какво ти хумна? Ами това, че там предаването на фермерския бизнес от поколение на поколение, както е при семейство Кулови, не е новина, а е нещо като правило, стандарт. Ето и няколко доказателства. Кафявото говедо в френския централен масив се оказва една изключително подходяща порода за производство на прочутото сирене Сен-Лектер. Този млад великолепен екземпляр е едно от расовите животни на фермата с поетично име Ферма на пътя на феите. Тази ферма ми е наследство от моя прапрадядо. Имахте ли колебания на времето, като трябваше да поемете фермата, или това си е определено порождение? Не се разбирах много с баща ми, оставих го да се оправя сам, а аз прекарах 7 години в рекламния бизнес. После се върнах и я поех. Защо? Винаги съм обичал този занаят. Нищо друго не ми е било така на сърце. В рекламата се задържах, само защото с баща ми не можехме да се разберем. Най-вече по въпроса как да се управлява и развива фермата. Той искаше едно, аз друго. Какви резултати постигнахте за един цял живот фермерство? Вижте, това не е занаят, който се работи заради пари. Наистина, професията много еволюира последните години. Когато аз започнах, се доеше на ръка. Сега фермерите са много механизирани, отглеждаме по повече животни, но ако говорим за пари, от този занаят не се забогатява. Защо сте кръстили фермата си ферма на пътя на феите? Има едно скално образование наблизо, което се казва Комина на Фей. И за това. Дойдох във фермата като стажант далечната 1999. След това станахме съдружници с Ерик и накрая се ожених. Каква е историята на това сирене? От кога се прави в района и вие как започнахте да го произвеждате? Доколкото си спомням, един ден някой поднесъл от това сирене на Луи 14 и той много го харесал. Търсенето пораснало и продуктът бързо станал знаков за региона. Днес фермерите в Централен масив имат право да правят Сен-Лектер. Произвежда се в големи количества и дава хляб и стандарт на много хора в района. Още дядо ми и баба ми са правили Сен-Лектер. Разликата е, че сега рецептурника е много стриктен. Трябва да се спазват съвсем точно всички процеси в производството, заради знака за гарантирано и контролирано наименование за произход. Сицилия е най-големият остров в Средиземно море. Изключително изгодното географско положение между Европа и Африка и благоприятните климатични условия са го направили желана цел за много завоеватели през вековете, като се започне от финикийци и се стигне до испанци. Сицилианците просто са живеели на острова и са освоили и усъвършенствали най-доброто от различните земеделски и кулинарни култури. Като десертното грозде сорт Италия, за което ще ви разкажем днес. Но без Биаджо Консоли този разказ не може. Дипломиран агроном и два мандата кмет на град Мацароне. Наследява само 3 хектара земя с десертно грозде. 18 години работи в банка и помага на местните да взимат кредити и да закупуват нова земя,
която да приспособяват за отглеждането на добро десертно грозде. Сега е на 80 години и няма намерение да се отказва от работата си. Това грозде е сорт Италия и условията да се прави такова жълто грозде са две. Едното е земята. Тази земя? Да, тази земя. Тя е варовик и силиций, рохкава и дава възможност на корените да проникват дълбоко. Жълтият цвят на земята отива в гроздето. Второто условие е климатът. Тук е средно високо, 270 метра. Растението верея идеално и има лузи, които дават до 40 кг грозде. Влизаме в складовата и логистична база на фамилията на Биаджо Консоли. Фирмата е създадена през 2002 година от сина и зетя на Биаджо Консоли. Продава около 10 милиона килограма десертно грозде годишно. Джовани Раньоло, зетят, обяснява как е осигурено проследяването и контрола на гроздето. Тук е написано къде е брано гроздето, в кой ден и кой работник го е събрал. Всяка касетка тежи 10 кг. Сортът Италия в Швейцария се плаща повече. Във Франция сега имат промоции, така че искат по-ниска цена. Имаме за тях грозде, което е по-дребно, но все така сладко и добро за ядене. Само с любов може да се върши тази работа, защото са нужни жертви и дълги часове работа. Надяваме се да предадем това на нашите деца. Ние сме второто поколение, но те идват скоро и са третото поколение. Назет ми и моите деца. Това, на което ни е научил баща ми, което ние добавихме и така да вървим напред. Аз съм най-гордият човек, но не защото съм по-богат от някой друг. Не. Богатството и парите са важни, но не са всичко. Важното в живота е да кажеш, аз направих една добра структура с една добра земеделска култура. Давам работа на много хора. 200-300 според сезона. Това още повече ме прави горд и с голямо уважение към всички. Това е есенцията на живота. Успехът е отдадеността, скромността, простотата и уважението към всички. И тогава може да се правят като тези неща тук. Да си добре в обществото, да си добре в семейството си и в синхрон със самия себе си. Това е секретът на успеха. За щастие тази приемственост във фермерския занаят я наблюдаваме вече и у нас. Все по-често срещаме второ поколение фермери, на места и трети. Искаш да кажеш, че става въпрос за тенденция? Да, и това е чудесно. Доколкото знам, следващата история е нещо подобно. Така е, а ние с Ани ще почерпим нашите зрители с чаша ароматен чай. Двама сина, майка им, семейен бизнес. Да. Така е. Бяхме четирима. Разбрах, че сте загубили наскоро съпруга си. Да, на 13 ноември. Почина. Който основава всъщност? От 93-та година се занимава с билки, с събиране на билки, с преработка на билки, с износ на билки. 2009-та година беше една тежка година за бизнеса. Беше тежка година за финансова, за целия свят, разбира се. Точно тогава обаче така беше избистрена нашата идея да правим чай. И нямахме финансиране, нямахме достъп до европейски програми, но имахме огромно желание, вече бяхме поръчали първите машини за чай и с всичко, което имахме, с всички средства, които имахме, просто хвърлихме се напред и си купихме машините за чай. След 11-12 години вече, тук зад нас има един доста голям завод. Точно така. Затворен цикъл за производство на чай. Да. Ами, да ни разведете и ще разкажете как са се случили нещата. За суровини. Точно така. Добре. А защо билки? Как стана така с билки? Всъщност стана случайно. Ние двамата със съпруга ми сме инженери. Той беше машинен инженер. Аз съм инженер-химик. 93-та година нямаше работа в голямата химия, нямаше голяма химия.
И в крайна сметка решихме да се занимаваме с нещо, което изглеждаше интересно и перспективно. Така започна. Той е 90-та година, той е 96-та. Ха-ха, не си спомняш нищо от този етап. Спомням си, ходехме, слушахме билки, по складовете си играехме. Беше голямо приключение в началото. Кога се появиха чайовете? Ми, някъде 2003-2004 година, така общо взето, у нас назря една мисъл, че ние изнасяме суровината, която е национално богатство. Можем да направим една допълнителна добавена стойност, т.е. да произведем продукт. И да речем, че понеже особено аз, но и двамата, нали, така обичаме да пием чай и се насочихме към чая. Нали, решихме, че ще произвеждаме нещо, което на нас ни харесва, за да се хареса и на останалите. Колко билки познаваш? Не мога да кажа точно колко, но така по-често срещаните ги познавам. Износа на кои билки сме най-силни? Ами ние специално сме най-силни в износа на бабини зъби. Изнасяме доста големи количества за Австралия, за Китай. Тях правят екстракти, медицински добавки, фитнес добавки. В какво има силата на тия бабини зъби? Тестостерона повдигат. Ако нашата билка има по-специално качество? Нашите бабини зъби, да, са с по-високо съдържание на полезните вещества там, които повдигат тестостерона и са предпочитани пред чуждите. Намираме се пред една от линиите за рязане на билки. В случая имаме 4 фракции, 4 ръкава. Най-дребната фракция е брашно. Следващите две фракции са за производство на чай, за нашето собствено производство и най-едрата фракция обикновено я изнасяме за екстракция на фармацевтични предприятия. И за всички тях имате пазар? Да, разбира се. В момента имаме над 140 вида чай. Оха! Да, нали, голяма част от тях са моночайове, но имаме може би над 50 вида, които са наши смеси, нека така да го кажем. Просто беше страст на моя съпруг да готви чай. И така по-иронично даже и пред приятели наричаше себе си Master Tea Blender. Който реализира баща ми. Къде продавате основно? Ами основно имаме доста голям дял в българския пазар, на 25%, и правим доста износ за страни като Гърция, Молдова, Румъния, Англия, Германия. Англия, Германия за българските магазини или? Ами в Англия сме в онлайн търговията представени там. Имаме ексклузивен дистрибутор за там. И пият ли англичаните български доста чай? Доста български чай пият, да. Което е очудващо по принцип, но харесвам. А познават ли хората на силата на нашите билки? Имаме ли име навън зад граница? За билките България е доста известна с качеството на своите билки и когато чуе български продукти, веднага им говори качество. От синовете си какво очаквате да направят? Продължаваме делото на съпруга ми. Това просто беше мечтата на неговия живот. Те ни помагат изключително много. В какво е твоята сила? С какво ще допринесеш за развитието на компанията? Ами по принцип, моята сила в фирмата е онлайн търговията. Основно с това се занимавам. За сега ще се развиваме, но така, развиваме се доста бързо. Къде искате да стигнете? Каква ви е далечната цел? Ами за начало трябва да покрием Европа. Естествено да сме представени навсякъде и за бъдеще и целия свят. Нали мога на ти един въпрос, може, понеже е много личен. А твоята лична мечта била ли е да се занимаваш с билки, с предприятието на родителите си? Ами да, баща ми от малък ме взима с него при изкупуване на билки и при сделки. То с времето се превърна и в моя мечта, която сега трябва да продължа неговото дело. Гриша, стига вече, увлече се. Тръгваме. Сега е момента да кажем, че минутите на бразди изтекоха.
Довиждане до следващата събота, когато отново ще ви заведем на село.